чуеш ръмжене, той идва от тия с мене. Ако някой е в клетка дълго време, той озлобене. Вече нямаме време, върху нас е цялото бреме. С тия отгоре няма как да се разбереме. Докато ние с теб мислим как да дадеме, те си мислят кой какво и как да вземе. Не им дреме с децата си какво ще ядеме. Бойко ти предлага семе за картофи за садене. Надежда Михайлова вече по фамилия Нейски, пречистена като истории библейски. Научи нова дума, биопроизводство, като видя държави западноевропейски. Ах, какво благородство, за жалост в кавички. Гаражна принцеса кани в София Лен всички. Може да дойде даже при нас и Гъргамел. Афера.bg, виж кой какво е взел. Виж ни сега, опитваме се още от деца да бъдем себе си, да се борим за това, в което вярваме. А смисъл има ли? Кажете, господа, от вас да взимам пример ли? И колко пъти трябва да започвам от начало? Реалността ни тук е като в криво огледало, но аз отказвам в него да пречупя себе си. Това е моята истина, кажи ми, с мен ли си? Изправил съм се много пъти, събарен от реалността, но силен е духът ми. И търся истината сред пороя от лъжи. Опитвам нещо да градя, когато всичко се руши. А ти къде си? Къде е твоята реформа? Така пленяваща в предизборната ти платформа. Поредният завоевател, не взимаш пленници. Аз отказвам да съм жертва и се боря с мелници. За национален интерес ли става дума? Или как да си напълниш джоба, днес ми хрумна че май живеем в дежаву и ден след ден едно и също блюдо сърбаме носу. Не ми тежи, че ни държите вечно в криза. Тежи ми, че сами не вярвате в девиза си и че за всеки е различна миза мистър. И прав е кривия, когато в джоба влизат ти. Виж ни сега, опитваме се още от деца да бъдем себе си, да се борим за това, в което вярваме. А смисъл има ли? Кажете, господа, от вас да взимам пример ли? И колко пъти трябва да започвам от начало? Реалността ни тук е като в криво огледало, но аз отказвам в него да пречупя себе си. Това е моята истина, кажи ми, с мен ли брат, си? с тебе съм, петата на властта съм, трън назад не съм, напреде съм. Излезене ли с теб навън и да нахъсан съм. Живееме кошмарен сън, отвътре скъсан съм, а пък беляза съм отвън. Умирал съм и съм се раждал вече хиляди пъти. В тази битка могат само да докоснат те плътът ти, но душите ни, брат, са преживели всичко земно. Вече няма връщане назад, когато си прогледнал. Смисъл нямаш чужди грешки да се оправдавам. Създавам си бъдещето, както аз си го представям. Оставам на Бога в мене да сътвори останалото. Човека в мене само ще запише станалото. Чакам дете, със здравето съм горе-долу добре. Двете ръце записват от главата рими. Кажи ми да загърбим целия стрес. Фен ли си? Животът ни започна днес, а ти с мен ли си?